Здравейте! Намираме се в един от най-желаните и предпочитани сред младите хора квартал за живеене, а именно Христо Смирненски. В момента сме на улица Рая, пред Панорама парк Запад. Искам да ви представя един тристаен апартамент, който се намира на втория етаж. Заповядайте да разгледаме общите части и самия апартамент. Вече сме и в общите части на сградата. Както сами може да видите, те са изцяло луксозно направени. Тук надолу са подземните паркоместа и гаражи. Прахообоядисан парапет. Хайде да видим апартамента отгоре. Вече сме и в антрето на апартамента. Имаме две шкафчета за обувки, закачалка за вашите палта, брендирана врата от висок клас с няколко заключвания, гардероб, в който може да си прибират дрехите и обувките, и баня с тоалетна. Хола е 28 квадратни метра, изцяло правилна форма. Тук имаме кухня по поръчка, оборудвана с хладилник, печка, котлони, микроволнова на горение. Имаме кафе машина на Ариеле, пералня с сушилня Hotpoint. От тази страна имаме трапезна маса с 4 стола, локално парно, телевизор Samsung 55 инча с TV шкафче, френски прозорци. От тук също може да излезем към терасата, която ще ви я покажа малко по-късно. Разтегателен диван с механизъм за глава, страхотен климатик на гри, масичка за кафенце и бар плот, на който вечер може да си пиете уискито. Родителската спалня е с площ от 15 квадратни метра. Разполагаме изцяло със собствена баня и тоалетна, в която имаме душ кабина с граден душ. Тоалетната ни е крие вид и тя е вградена. Тоалетно шкафче с огледало, бойлер Еодон. Имаме тук спалня с висококачествен матрак на Нани, шкафчета, трикрилен гардероб и разбира се климатика пак е на гри. Втората баня е оборудвана с душ кабина, с вграден душ. Тоалетната е вградена на крия вид. Тоалетно шкафче с огледало. Детската стая е с площ от 13 квадратни метра, която разполага с гардероб, който е до тавана, с скрин, излъз към терасата, климатика разбира се е пак на гри и страхотен, уютен, разтегателен диван. Терасата е с площ от 9 квадратни метра. Имаме две столчета с масичка, което може да си пиете сутрешното кафе, стъклен парапет и мултитяло на гри, което захранва и трите климатика в стаите. Комплексът разполага и с детска увеселителна площадка, с пейки за релаксация и зеленина. Само на 400 метра от тук в тази посока се намира гребна база или на 4-5 минути пешеходно разстояние от тук. В радиус 1 км се намират болниците Селена, Хирургии, Пълмет, Каспела. Разполагаме също и с големи хипермаркети, като Лекси и Т-маркет, и това предоставя една уютна обстановка за живеене в комплекса. Ако желаете да закупите и подземно паркомясто към апартамента, това е едно от най-близките паркоместа до входа.
Ако имате интерес към този апартамент, не се колебайте да ми потърсите. Аз съм Димитър Бояджиев, чао и до нови срещи!